на бабин ден винаги трябва да има и обреден хляб, да ни кажете какво всъщност днес сте замесили и ще бъде раздадено. Сценката, коя... действително днеска ни е най-хубавия празник. Бабин ден. Във Велинград се празнува бабин ден от много-много години, тъй като и носиите ни са от 70 години от 100. Ето и моята, и другите жени, които са всички. Идваме с хубаво пременени и на хубавия весел празник. Тъй като се радваме много, а пък и сме и баби, и прабаби, и днеска ще участваме в тази хубава сценка. Ние сме се приготвили всичко, обредните хлябове, босилика задължително трябва да присъства, здравчето, кокиченцата, които ги изровихме от студа, бяха замръзнали, да е здрава и силна годината, и тези кукли през нощта, снахата, по-каменски се казва снаота, става, да меси, да меси куклите, да точи баниците, да всичко да нареди, да направи пачота, тъй като по-каменски ние говорим на нашия диалект, за това нека да не ви прави впечатление, а и да ви прави. И след като приключи самата сценка, ние отиваме и черпим всички деца, им подаряваме по едно колаче, да са живи и здрави, бели и червени и засмени, и да ни радват, колкото са повече деца, толкова повече да има радост в къщата на бабата да и се, на родителите. Да се бори демографията. Да, демографията трябва сериозно да се помисли, защото е ниска раждаемостта, а ние се борим да има повече деца, но така е, казаха и тази сутрин, че ето я пачота. Как и казвате вие? Казваме и пачо. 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 Това са кукли, колаци. Данче няма да може да се извади, защото трябва свиличка. Много е стегната, да. Не, трябва да е стегната. Човек не е ли стегнат, здрав, прав и корав, той не става. Абсолютно. Да ви е ясно. Ето, пачота, здрава, корава, тутманиците, куклите и хората всички, които са дошли тук с голямо желание. Да. И след малко към истинските традиции. И сега отиваме от тук на центъра, тъй като има кръщава. Ето я. Ето я пачот. Може да капнете, господин Патарински, да видите да, какво е каменска пачо. Различна ли е от пернишката? Нищо общо не има пернишката. Тая е здрава, силна, хубава корава пачо с много мръвки. Тя... Нали знаете, че как да кажа, сега да не ме записва, с стиснати бутове деца се не раждат, така че трябва както се луза сапунят, да. Така да върват и децата, така да се раждат с лекота. Това е най-важно. Добре. Така е, така е. Всичко това ще отиде на център и там ще черпим. Тази бъклица е на 120 години. 1900-та година е направена. Направени са много сватби в квартал Каменица и в град Велинград с тази бъклица. Да урисваме бабите, да урисваме бабинчетата, да бъдат живи и здрави. Много здраве и много късмет. Значи това се предава на поколения. Да. Това са 4 поколения в нашия дом. Това е предаването Патарински лайф. Намираме се в музея Механата. Разбира се, това е музей в онзи семейен тип, който Иван, като съхранител на традицията, човек с отношение към българщината, патриот, родолюбец. От Иван, от Аспарух мога да почнем. Добре, това... дай да започнем от Аспарух тогава. Това към тази рисунка, която е виждате, е в чест на моя син. Той се ражда 1981 година и му давам най-българското име Аспарух в чест на 1300 годишнината от създаването на българската държава. Добре, а всъщност тук ли забива и той меча и... И казва, тук ще бъде България, да. В Каменица. А, дега. Да започнем сега. Виждам, че сте голям патриот, участвате в възстановки. Тук има, разбира се, и семейни снимки, но да отидем... Член съм на клуб Традиция, да. Който е създаден преди 5 години в Велинград и то по наша инициатива. Участваме в установки на Шипка, в Панадюрище, когато се чества априлското въстание, на Бузлуджа,
сражението на Хаджи Димитър с турската потеря и войска. Това тук е четата на Гоце Делчев, да, през 1903 година или Илинденско-Преображенското въстание. Това тук в дясно са моя дядо и моята баба. Това е баща им Саво Георгиев Арнаудов Семерджиев, който идват от Македония през 1885 година. След това се включват доброволци. Балканската междусъюзническата война и дядо ни полага кости за освобождението на Македония на 16 юни 16 година пред град Битола на кота Стървина. Слава на героя! А, така. Виждам, имате и сабия, пушка, кремът ли? Имат наследствени стари семейни оръжия, които сме си ги съхранили и е така да останат за спомен на поколенията. Това е много важно, че такива градове мислите за съхраняване на традициите, защото знаете, че големия град, колкото и да се опитваш, истинското съхраняване е в музеите, а вие тук събирате, почитате и уважавате предците си. И така трябва да бъде. Сметам, че и за напред трябва да усилиме малка нашата организационна работа, да привлечем млади хора, които така да поемат нашия път, за да може във вековете да пребъде България и българщината. Виж колко добре си го измислил. Хората обикновено, има хора, строят чешми, а ти си поканил автор на тази... Тя си е като стенопис, защото е направено в стената. И всъщност това носи символик. Аспарух. Създател на българската държава, който увековечава и нека да пребъде във вековете нашето дело. Добре. България да бъде винаги на картата на световното полезрение. Кой ви запали вас? От малък ли, учители ли, предците ли? Значи от малък, от предците си в нашето семейство винаги се е говорило за патриотизъм, за родолюбие. Това сме го наследили от нашите дядовци, от моя баща също, който беше патриот, родолюбец. И така с моя син Аспарух подехме инициативата и продължаваме напред. Добре. Ами какво ви пожелава друго, освен да съхранявате и това място така да става все по-богат личен център, в който наистина да съхранявате и като ви дойде някой на гости, на сладки приказки, на попитие, да разкажете. Благодаря ви. Тук винаги на исторически дати правим избирки. На 3 май, на 22 април Априлското въстание, на 4 май чесваме Панахида, клането на Батак. И по този начин се стремим да съхраниме българщината и българския дух, да мога да го дигаме. Вие сте като една съвременна чета. Събирате се, обсъждате. Чета в мирно време. Да, и ако трябваше, предприемете някакви действия. Само да свирне тръбата, сме готови. Да защитим България. Добре, благодаря ти, че ни доведе тук и че ни запозна с тези важни исторически факти. Иван, клуб Традиция и разбира се, български патриот и родолюбец. Виждам, че вие имате тук пистолет за самоотбрана и пистолет за нападение. Да. Като един истински воевода. Значи, с това оръжие ние участваме съвместно с господин Велков, който е член на нашия клуб Традиция, на възстановките на Шипка, Панагюрище, четата на Хаджи Димитър на Бузлуджа, участваме в сражението с турския башибузук. И с това се гордем, че пресъздаваме историята на българите и да предадем на идващото поколение, така както на нас е предадена, така и ние искаме да предадем и да оставим за поколението. Али знаете, че имаше една акция, свързана с оръжие. Да. Разбрахте се с прокуратурата? Ами, разбрахме се. Това е малко нарушение на закона, който позволява, че оръжие, което от преди 1900 година, да се използва за възстановки, не за военни и терористични действия. Не го правим и възстановки, показваме на поколението с какво оръжие нашите деди са се сражавали срещу турските поробители.
Ако не се лъжи, акцията, мисля, че беше Пандора, тръгнал от Европейския съюз. Не, тръгнал от Европейския съюз, там има други подбуди да не унижаваме някои етнически групи, малцинства, и искаха по този начин да тушират нещата. Ама да се мине на една проверка на тия оръжия. Минава се проверка, доказано, че са обезвредени, да, слагаме специални муфи, обезопасени, не могат да произведе изстрел с боен патрон. Това е само скалостни патрони, цяло дигане. То се слага дигане. Барут, хартия, за да стане пламък. Естествено, да направим само фойерверк. Ние нямаме недомерение да нападаме някой, да е такова. Ние сме патриотична организация, с която се гордеем. Защото ви гледам, че така сте много спокоен, не смеете да го извадите, да го види камерата, този пистолет. И пистолета, и ножа мога да извади. Са наистина уникални реликви. Всичко това си го снабяваме с наши средства, колекционираме, обменяме опит с другите партийни това организации, които са клуб Традиция. Това правенето Патарински лайф, да ни кажете откъде идвате с тези хубави момичета? Ами ние сме от село Драгиново. Много близо до Велинград, така че всяка година сме поканени на този хубав празник Бабин ден. Ето тази година пак сме поканени и както виждате, екипа ни е пълен. Да. Състав сме. Кажете малко за тези носи, с които сте, защото... Ами тези носи са автентични. Лично наша изработка, която е предадена от старите ни баби, нашите майки. Сега ние предаваме, така че и момичетата са с същите носи, които са били много години. С да. Пендари отгоре? Да, пендари, накитени. Това също, което е изработено, шито от шивачки. Чорапите са плетени на ръце лично от майките. Престилките също са правени от майките. Ризите също са правени от майки. Като бащи тук не участват, да, в изработката. Това също е предадено от старите. Да. Да. Ние му казваме железа, пък сега не знам как се казва по-научно, чапрази, да. Искате да кажете, че тия гиздави момичета днес идват на Бабин ден, защото те ще бъдат майки след време. Точно така, точно така. И се радват да участват, да видят децата, бабите как празнуват на този хубав празник. А това началото пендари ли са? Пендари са, да. Браво. И каква е характерно за носията? Ами характерното е, че може би друга носия като тази никъде я няма. Може би една единствената автентична носия, която се е от Драгиново. Да. Искам да добавя, че и до днеска се ползва било на празник, било на сватба, тя се ползва и до днеска, така както гледате, така се стоим облечени. И хората, празника се продължава по същия начин с носията. Един вид булката така отива на сватбата. Да. Булката... Един ден. Да, един ден така. Да, като имаме на предвид, че сватбата се празнува не един ден при нас, три. Да. Един ден обязателно е така. Да покаже, че е от... Че е булка, както в Рибново, гелина. Също ги правиме и писани. Ясно. Булки, като в Рибново. Лепени. Писаната булка. Както е известна в Рибново, така е известна и при нас. Характерна е. Писана булка. Ти е рисувани. Да. С единствената разлика, че в Рибново ги правят лепенето легнали, докато при нас е седнали. Това не е разликата между тях и нас. Добре. Благодаря ви. Моля. Да сте живи и здрави, все така усмихнати. Господин Велков, да ни кажете, такава ли е традицията тук в Велинград? Такава е от край време. Поне аз се помна от преди... Само, че вие сте специалист по конете. Този колем. Те се плашат от шума конете. Освен това и двата коня са много силни. Той е един, я го знам. Той е влекач. Той е тежковоз, да. А иначе аз
традицията тук се я наблюдавам от преди повече от 60 години. Тук си е празник, бих казал национален в Велинград на Бабин ден. Дори преди години тук беше официален почивен ден. Чакайте само да видим дялото. Виждам, че държите бебето да не падне. Да. Какво е да си дядо на Бабин ден и да си тук на равеник ли е това? Как се води при вас? Щастливо, талига. Това е талига. Щастливо е. Знам. Е, така всички да дочакат като нас. И внуци, и прав внуци. Вие колко внуци имат? Внук и внучка. Браво. Значи сте щастлив дядо. Да. Мъжко и женско. Мъжко и женско. Добре. И сега отивате на център. Сега отиваме на центъра. Сега ще правим възстановка. Възстановка. А ние ще играем където ни сме с носи. Аз също съм баба на три внука. Ама виното не стига до тебе. Ти държиш бебето. А виното е го къде? Ето, най-хубото вино, бътлицата тук. И ракия, и мезета, всичко. Харесва ли ви всичката организация? Харесва ли ви? Това е традиция. Това е традиция. Това е, въпреки че е работен ден. А преди годините беше почивен ден. А така ли се радите на каруцата? Всички млади, каруците, стари? Всички на каруците варим, копате бабите, всичко радостни, радостни. А, така. И се радваме много. Колко повече деца да има, толкова по-сме щастливи бабите. А това дете сега? На кого? Това детенце е тука, майката ми го даде да го държа. Иска да бъде в бабата, която ще играе. А тук до вас е една млада майка. Ето го, младата аз майка. Аз съм една млада майка. Ето и. Ето го. Ето на баба златните деца. Браво, браво. Искаш и микрофона? Тя сега е заета. Не те ли е страх тук отзад на опашката на каруцата? Не, но страшно много, ако го удариш. Защото си най-отзад, да не паднеш. Да не е страшно. Добре. Тя е с опит. А, така. Това е с опит. Добре. След малко отиваме. Започва наистина традицията на нейната възстановка. Ритуала поливане. Така ли се нарича? Да, ритуала поливане. Поливане? Ние сме ми поливане на бабите и всичките старинни неща, които са от Бабин денят, така се казва, да пресъздадем на живо. Ние сме автентична група. Вие сте в... Знаете, читалище в пенсионерския клуб Каменица. Добре, сега ще ви видим на сцената. Честит и благословен да е градът ни. Честити, благословени и благополучни нека бъдат всички семейства, в които през изминалата година са се родили рожби, защото с децата ни светът запролептява, цъфти, ухае, музика звучи. Чакахме и тази година Бабин денът. Сполай на Бога, дедо! Дочекали сме си внучета, момчета, момичета, па тази година и прабабинче дочекахме! Да е живо и здраво бабинчето на дедо. Голямо да порасте. Дедо, меракли са ни сватовете. Сигурно шаваркът
по-раничко да дойдат. А и свирджия сигурно ще са фанали. А синот и сноота ба са станали веке? О, нали не мога да спо по цели нощи? Чувам цела нощ сноота тропа. Синот може и да спи, ама тя тропа, тропа. Сигур кукли е месила, бани ти е правила, а и въпачот сигурно е направила. Да носа е управила. Острудна ни е невесата. Оправна много. Оправна ни е много. Жива и здрава да ни е. Голем късмет извадихме с нея. Амин, амин, дай Боже, амин, дай Боже. Редко, редко снао става блага на свекървата. Добро утро, мале. Добро утро, тате. Да ни е живо и здраво, баби Дена. Па да ни е живо и правнучето, дето го имате. Амин, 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 дай Боже. Боже. Марийко, ти управи ли всичко, бе, мама? О, мале, сколасаха ми. Наточих баница, а па и пачота е готова. Е, дедо, аз нали казах? Ей ги, те са ортосни, оправни. Сине, ортоса ли се веке? Всичко съм направил, тате. Събрал съм стоката. Изюил съм се. Изюил съм я. Наранял съм я. Па и петело се пече със слана. Нали ви казах? Марийко, турайте суфрата. Идат. Слави суфрата, Марийко. О, турино. Всичко е турино на суфрата. А нали ви казах, и музика има, свирджиите до идея, ето ги те пристигат. Майчица щастлива, с рожба чака на дарини, нека ни е жива. Така човешкият ни род с любов се подновява, а житейските традиции като щафета се предават от старите на младите, така във времето се съхраняват. На баба убавата внучка и съм я копала кът мъничка, много кротко бебе беше, а каква убава невеста стана! Както се луза този сапун, така да се лузат и бебетата от майките! Колкото капки по небето, толкова берекет на полето! Амин, дай Боже! Тази година мошко, до година Господ женско да даде. Амин. Дай Боже, амин. Да се бели черви като вълната, да се руи като челите, да се гои като просото. Мили, и да бъркаме, стари баби, нема начин, ще бъркаме.
всички да са живи и здрави. Невесто, каков дар се си приготвила на баба ти? Тази престилка я поделявам на моята мила баба, да шета с нея и много правноци да гледа. Е, какъв е дар, какъв е дар, тъмън ще се завивам да си топля колките, иначе бульот, бульот, бульот. Мерси, много мил. Бульот, ръцето сега да се. Невесто, на дедо ти. Каменка, каменка, престилка, ей. Това на моя любим дядо, да му се топли винаги краката. Благодаря, много са хубави. Ей, дедо, къде тръгна? Дай да видим сега ти какво си приготвил за бабинчето. Ето е, съм приготвил тази златна паро. Тя е за дар на бабинчето. Да ни е живо и здраво, да расте, да порасте, да се изучи, за доктор да стане. А тази златна паро, ага се зажени, тогава да си направи един златен пръстен и на булката да си направи треперушки. Айде! Мило майчице, да си ми жива и здрава, дълги години да живееш и още внучетата и добра внучета да стигнеш. О, мила моя стерко, жива и здрава и сполай на Бога, че надари с това убаво внученце толкова с години чекано. Айде, айде. Колкото капки към небето, толкова здрави деца да се раждат по домовете. Колкото песък към морето, толкова щелят да се раждат по градовете. Амин, дай Боже, дай Боже. Здраве, берекет, щастие и късмет на цяла България. Амин, дай Боже. Невесто, дай да видим сега какво ще даруваш майка ти. Тази риза, тази риза с мерак съм ешила лично за моята любима майчица. О, мила. Здраве да си, да си жива и здрава дълги години. О, мила мама. Айде, с тази година ме даруваш, до година пада ме даруваш. На дедото се виж какво... А, ризата, ризата. Тая риза я подарявам на моя любим баща, който е много работлив и нека да му пази, като се изпоти. Да му лети. Благодаря, Штерка, благодаря. Айде, дай Боже. Да си ми пълно като есента, да ни радваш всички вкъщи. И голям момък да станеш, и войник да идеш. Амин, дай Боже. Дай Боже. Дедо, ела тук да те откупи, бе. Къде ти идеш? Откупува ли бабата или нема? Дедо. Ти се ще купуваш ли бабата, или ще изклапам долу в реката? Ой, дедо, виж какво ще правиш, виж, откупвай! Сакън, бе, свате, не думай така, бе, дужо!
Студено е времето, ще ми простудите бабата. Ма това за здраве, за здраве. Ето, ето съм приготвил. Ето ви вино. Ей, браво, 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 дедо, браво. Ето. И грена ракия съм приготвил. Браво, дедо, браво, дедо. Луканка има ли луканка? Ай, луканка съм приготвил. Ето и луканката така. Дедо, стар си вече, дедо, какво да те права? Не можеш да отвиваш, не можеш да поварваш. Ето и луканката. Живи и здрави. Стига ли ви вече? Стига. Ой, умам, дедо, умам, дедо. Ама за година, ако бабува, ще те топнем. А, добре, добре, добре. Айде тогава. Айде сега едно оро да извиеме. Децата ни, на тях ще поверим любимия ни град. За тях строим, чрез тях мечтаем, за да го виждаме все по-хубав и по-красив, а те в него да са радостни и здрави. Дори да идат нейде по света, пак тук да се завръщат, примамени от мирис на цветя, липа и бор и смисълта, че тук е раят на света. Като филмова лента крачи животът, бавно и тихо стъпва в нощта, след него пристъпва майката горда с най-верната стража своите деца. И все така, и все така до края на света. Да са живи и здрави, да са бели и червени и да им се радваме много. Добре, те са с късмети, давай на децата. Те са с късмети, даваме на децата. Амин, амин, дай Боже, ме на дечицата, елате деца. Даме, Кери. Живи и здрави. Амин, дай на това детенце. Всички деца да дойдат тук, как от бабините кукли трябва да вземат. Живи и здрави. Айде, живи и здрави, Кери. Раздавай се. Невесто, ето там има дечица, ето и там има детенце, ето го. Всички деца тука. Е, кукиченца има. Ама да, ти кукичето изровихме от студа. Ама не може без деца, бе. Къде без децата? Е, там има. Разбрахте ли сега, господин Патарински, че липсват децата? Няма раждаемост. Това трябва държавата да помисли сериозно. Да, трябва да преборим демографията. Не можем да ходим да ги молим и да ги търсим децата. В момента ги търсим. Къде сте, бе, деца? Къде сте, бе, деца? Къде има дечица?
Няма да читаме, няма да вземе минката на внучката. Да, разбирате. Ще ни турат старите баби да раждаме на стари години. Не е ли ги срам? Ей, това детенце! Айде, на здраве! Живи и здраве! Здраве! Бабата, господин Патарински, бабата пожелава вашето участие в телевизията и вашата програма да продължава още, да стотарки да върти, стотарки да върти, да знаете. Благословени сте от нас. Не заспивам, докато не ви изгледам през нощта. Амин, дай Боже! Амин, все така да е. Приятели!